Искате да имате дигитално копие на хартиените снимки от детството си или пък да архивирате на цифров носител всички фотоалбуми от бала и студентските си години? Сега вече можете да го направите и със смартфона си. Здравейте, аз съм Никича и днес на Цния в едно ще ви покажем как да дигитализирате вашите спомени, като подобрите качеството на снимките и премахнете дръскотини и наранявания. Да не губим време, започваме! Преди дигитализирането на снимки беше сложен процес. Изискваше скенер, с който да се научим да работим или да използваме услугите на специалист. Днес процесът е значително по-опростен. Вече можете да сканирате вашите снимки и да ги обработвате лесно на любителско ниво. Трябва ви само телефон с добра камера. Нуждаем се просто на приложение, което е налично за Android, за iOS системите и буквално с клик на един бутон картинката става напълно ясна, даже може да се отсвети, да стане още по-ясна, отколкото е на малкия носител, който имаме като хартиен. Има различни приложения, които могат да ви помогнат с изясняването на сканираната снимка. Те използват изкуствен интелект при реставрирането на фото си, като оцветяване, изтриване на несъвършенства и дръскотини. В момента най-популярното от тях е PhotoMine. Хубавото на PhotoMine е, че буквално с клик на един бутон изображението ти е напълно готово за използване и става 100 пъти по-ясно, отколкото е само на хартиения носител. Хубавото е, че има някои функции в него. Можеш не само да отсветиш изображението и да си представиш как реално се изглежда на живо тези хора, а можеш да добавиш и информация за самата снимка. Кои са хората на нея, къде е заснета, кога даже заснета, ако имаш такава информация на гърба на снимката. Така че можеш да направиш даже едно прекрасно родословно дърво, бих казала, с информация, която ти е дадена. Ако за първи път сканирате, приложението ще ви покаже основните стъпки, които да следвате. Препоръчваме ви да сложите снимката на гладка повърхност, за да избегнете допълнително нагъване на хартията. Преместихме се на по-удобно за нас място, в което ще може да реализираме по най-добър начин сканирането на снимките ни. Както виждаме, в момента има един изчистен фон и даже спуснахме шторите, за да може самото осветление да бъде по-дифузирано. В момента сме срещу осветления ни източник, за да може да не хвърляме сенки, които да попречат за добрата реализация на сканирането. Избрали сме две снимки, които се различават по степента на захабеност в тях. А както виждате, първата доста по-трудно ще се възстанови и ще проверим сега дали приложението ще се справи дори с толкова стари снимки. Голяма грешка, която правят хората, е да доближават телефона твърде близо, но веднага приложението ще индикира, ако има такъв проблем. Затова се мърдаме назад, докато не се махне тази нотификация от приложението. И когато сме се позиционирали на достатъчно добра позиция, задържаме 3 секунди и то си прави неговата магия. Ще продължи с другата снимка, за да може да видим дали ще се справи и с нея. Това е първата част от сканирането, като разбира се, след това ние може да понякога да си обработим и да добавим цветове, да изрежем, да махнем някакви паразити, които има в кадъра и да се постигне един доста добър ефект. След като сканирате изображението, PhotoMine автоматично създава албум, на който може да изберете име. Всяка една корекция, която направите на снимката, ще бъде запазена именно там. Отваряме първата снимка, която е най-тежка, да видим дали ще се справи с обработката ѝ. Първата функция, която искам да пробваме, е да колоризираме изображението, т.е. да го направим от черно-бяло цветно. Това е опция, която все още се развива и ще видим дали ще успее да се справи с тази сложна задача. Виждаме, че цветовете, които дава, са що-годе реалистични. Винаги може и по-добре, все още има страшно много паразити, които с помощта на други приложения може да премахнем. Тази функция все още се развива и изкуственият интелект се взима от неговите бази данни. Когато види, да кажем, трева, то лесно може да разпознае, че тревата е зелена. Но все още му е страшно трудно с, да кажем, дрехите, тъй като дрехите са с различни цветове. И ето дори в момента виждаме, че снимката, която направи, половината му дреха е синя, другата половина е бежево-кафява. Той не се е справил добре с задачата. Плюсът е, че кожата я прави горе-долу добре,
но тук идва големия проблем с това, че ние като хора имаме различни нюанси цветове на кожата. Ето тук в момента се получава някакъв много странен ефект, в който един персонаж е доста тъмен, другия пък е доста светъл. Така че това е технология, която все още се развива и нямам търпение да видя дали ще успее да се справи в близките години по-добре с тези задачи. В случай, че искаме да оставим снимката автентична и да оставим черно-бяла, аз ще премахна колоризирането и ще продължим с другите по-важни функции за нашите цели. Повечето приложения и платформи като PhotoMine разполагат своите функционалности в основното меню Edit. Там ще откриете настройките за преоразмеряване, оцветяване, филтри и анимация. Когато натиснем първото бутонче, то ще ни обърне изображението наляво, надясно. Второто ще ни изреже самата снимка, т.е. ако искаме да я прекомпозираме и да си направим някакъв квадрат по-скоро, може ето така, за да приближим повече към нашите хора. Ето така, в момента съм я изрязал. Така ще обърнем всъщност по хоризонтала изображението. Вие преценете кое е по-удачно за вас, аз ще го оставя по този начин. И когато натиснем на звездичката, ни излизат различни функции, с които да подобрим качеството на нашето изображение. Когато влезем в тази функция, може да видим какви опции има за възстановяване на качеството на нашето изображение. Сега ще зумна, за да видим в оригинал как изглежда. Всъщност, ние когато сканираме снимката, то автоматично си прилага едно заостряне на изображението, но ако искаме, може да добавим още. Това е първата функция, която ще изкара още повече детайл. А при третата, която е Restore++, ще видим, че вече имаме доста повече детайл в нашето изображение. Останалите функции по-скоро ще добавят някакъв цвят, като тук си имаме реално за сканиране на документи, което нали ще накара изображението да бъде малко по-студено. Тук имаме също по-студени гами, по-топли гами, имаме добавяне на контраст. И тук, ако искаме да си направим изображението напълно черно-бяло, защото, както знаете, някои от старите снимки имат по-скоро сепия ефект, който е по-топло черно-бяло. Аз ще запазя сега по начина, по който съм я направил, защото така ми харесва. Вече видяхме функцията, която е за цвят. Няма да я правя пак, защото предпочитам да запазя изображението си в черно-бял вид. Както вече разбрахте, PhotoMine ви позволява да правите записки по сканираните снимки. Можете да напишете не само датата и мястото, но и кратък текст. Нещо допълнително, с което да помните заснетия момент. Това е текстовото ни поле, а има една още по-интересна функция, в която дори може да си запишем нашия глас, ако просто не ни се пише в момента. Когато натисна това бутонче, мога да кажа, че тази снимка, която е 1925 година, например, на нея се виждат моите прадяди и прабаба. Спираме да записваме и сега, като цъкна дън, то вече си е интегрирано вътре в самото поле. Когато го натисна, чуваме, че реално това си е моят глас и съм си го записал и няма нужда дори да пиша текст. Друго интересно е, че мога да добавя дата, мога да добавя локация и също така приложението е достатъчно умно, за да видя, че има различни хора в нашата снимка и мога дори да посоча кой е този човек на снимката. Ето тук ще напиша, примерно, някакво име, да кажем Ани. И ето в момента виждаме, че нашия човек има и име вече. Сега ще видим другата снимка, която е доста по-ясна. Както виждате, при нея няма някакви дръскотини и нямаме паразити, които ни пречат в момента в кадъра. Затова ще ме интересува да видя дали това изображение по-лесно ще го колоризирам. Както виждате, се справя горе-долу добре. В момента не мога да зумна, но този път ще запазя колоризираната версия. И сега като зумна, всъщност не се справя въобще лошо с цвета на кожата, но както виждате, при дрехите продължава да има проблем с твърде много цветове на едно място. Особено тук най-въвдясно, виждам как имаме синьо, сиво, кафяво, но за нещо, което стана за по-малко 10 секунди, работата е доста добра, бих казал. Все още е проблем на изкуствения интелект да разпознае кога трябва да премахне даден дефект в изображението, защото ето, например, тук имаме сняг.
То не го е премахнало, го омекотило до доста голяма степен, но както видяхме в предната снимка, имаше страшно много дръскотини, които не успя да премахне, защото според мен лично се обърка какво е това всъщност. Може да ги е разпознал като дърво, като клон, като облак, всякакви други неща, така че тук трябва да използваме още едно приложение, за да може да премахнем нещата, които ни харесват в снимката. След като сме редактирали нашите изображения, е ред и да ги запазим. Това става страшно бързо и лесно. От първото бутонче, тук си избираме коя снимка реално да запазим от албума, който сме направили. Аз искам да си запазя тази и тук имаме три възможности. Може да си я запазим директно на телефона, може да я споделим на някого чрез различни видове социални мрежи или директно да споделим чрез имейл. Аз ще избера първия вариант, защото ми е най-удобен. И сега тук не излиза опцията в какво качество всъщност да запазим изображението. Може да запазим в добро качество, може да запазим в качество, което е за принтиране, което е още по-добро, или може директно да изпратим на компютъра си. Аз за целта ще използвам просто доброто качество. И изображението ни е запазено. Може да използвате PhotoMine и като хранилище за обработените снимки. Така ще имате възможност по всяко време да продължите работата си по тях. Ако по-късно искате да премахнете използваните ефекти, кликнете върху избраната снимка и всички нанесени корекции ще се изпишат в менюто Edit. Има приложения, които са специализирани основно в сканирането на снимки и дават по-добро качество. Такава е апликацията PhotoScan, която може да свържете с хранилището на Google Photos. Друго приложение, което ще разгледаме е PhotoScan. Отваряме го и както предишното приложение, то ни показва как точно се използва самата програма. Тя е с точкова система, т.е. трябва да хванем всеки един ъгъл от изображението и накрая то си ги комбинира. По този начин избягваме всякакъв отблясък на снимката. След като е преминало това демо, ние може да го гледаме няколко пъти, тъй като то ще се върти, докато не го спрем. Аз лично вече съм запознат и директно започвам да сканирам. Тук ще ни попита дали искаме да ни изпраща нотификации. Аз лично искам, така че му позволявам да изпраща. Хващаме си левия ъгъл и натискаме бутона, който е по средата. В момента ми се включи светкавицата, ще разгледаме какви са плюсовете и минусите на това да имаме светкавица в кадър всъщност. И сега почвам да местя кадъра ляво, дясно, долу в дясно и долу в ляво. И виждаме всъщност, че крайният резултат е доста добър. Както виждате, няма никакъв отблясък в момента в изображението. Нека да направим същата процедура, само че без светкавица, да видим дали ще бъде по-добрия вариант. Както аз ви съветвам, използвайте естествено осветление и бъдете срещу него, за да не хвърляте сенки. Пак натискаме бутона. Когато сме готови за дадена област, приложението директно индикира и премахва точката, която трябва да сканираме. И сега може да сравним двата резултата. Този със светкавица, този е без. Аз лично препоръчвам този, който е без, защото както видите, изображението е доста по-контрастно и смятам, че се получи по доста по-добър начин. Ако искате да направите корекции по сканираните снимки, трябва да използвате допълнителна програма. Предлагаме ви да го направите с онлайн платформата MyHeritage Photo Enhancer. В последните години нейните възможности за реставриране на снимки се подобриха значително. Важно е да знаете, че имате ограничен брой безплатни подобрения по фотографите. Ако нямате профил в MyHeritage, снимките ще са с лого. Това, което прави впечатление в сайта е, че е на български, което сигурно се улеснява доста голяма част от потребителите. Няма нужда да знаете английски, за да го използвате. Ето тук от този бутон качваме нашата снимка. Чакваме известно време, за да видим как ще подобри изображението ни. Сайта използва изкуствен интелект, за да подобри нашата снимка. И ето тук може да видим как всъщност изглежда преди и след обработка.
като имаме даже и функции да приближим към лицето, за да видим как го е променило то. И както виждате, резултатът е доста добър. Все още има така, елементи, които не трябва да са в нашия кадър, но в крайна сметка за по-малко 30 секунди направи едно доста детайлно изображение. Отляво може да видим различните функции, които са. Може да качим друга снимка, ако тази не се е получила добре според нас. Или може директно да изтеглим. А горе имаме още един бутон, който е отсвети. И по този начин ще се отсвети нашата снимка. И ето, както виждате, тук резултатът е доста по-драстичен от PhotoMine. Тук цветовете са доста по-ярки. И ако зумна на лицето, ще видите как се е получило, прави едни доста странни цветове дори в лицето, което PhotoMine не правеше. Така че експериментирайте с различните програми и сайтове и вижте кое е най-подходящо за вашите цели. За щастие, всяко едно от тези приложения и сайтове си има своите плюсови и минуси, както виждате си има и своите попадения. Да, тук при очите има сериозни проблеми, но цвета на кожата е доста близък според мен до този, който ще видим в реалния живот. Изкуствен интелект в момента се учи най-добре, като му се подават още и още и още база данни всъщност. Така че колкото повече изображения ние реставрираме в този сайт, толкова по-добър става той. Ето, например, първата версия беше доста лоша, бих казал, защото дори не се справяше с тревата, растенията и тези обекти, които в момента ги прави, бих казал съвършено. Така че само времето ще покаже докъде ще стигнат такъв тип платформи. Аз съм обнадежден и вярвам, че те само могат да ни помогнат и не трябва да се страхуваме толкова много от тях. В последно време доби популярност анимирането на статични лица в сканирани снимки. С тази функционалност на MyHeritage можете да накарате заснетият образ да оживее. Сега ще видите какво става, когато анимираме едно човешко лице в този сайт. Това е по подразбиране, добавя един лек триизмерен ефект, както и очите мигат и просто имаме леки въздишки. Въпреки все още тази функция на анимиране да е в бета вариант и да не е чак толкова реалистичен, колкото не се иска, тя все пак дава един ориентир как човек всъщност се е движил, как е изглеждал той и ни дава един ориентир за епохата. Ето сега ще възпроизведа анимацията. И макар да има какво да се желая, бих казал, че е една огромна стъпка напред и ще помогне и със сигурност за киноиндустрията да спести доста работа на аниматорите. Ето сега при другия човек от снимката бих казал, че доста по-сполучливо. Изглежда си доста близо до реалността. Макар да има дефекти, особено в тази област тук, очите ги е направил по един доста добър начин. Друга интересна функция в сайта е, че ето тук може да видим предположение от коя година е направена снимката ни. И когато цъкнем, ще се запознаем с малко повече информация. Това е все още бета вариант и действа на принципа на базата данни на изкуствен интелект. Колкото повече снимки качат потребителите и пишат от коя година са направени въпросните кадри, толкова по-правилна информация ще дава въпросния сайт. То се тренира все още, както казах, е бета вариант и със сигурност някакъв ориентира за това кога е направена въпросната снимка. Друго приложение за реставриране на снимки е PixelUp. Можете да го свалите безплатно от App Store или Google Play магазина. От всички показани до тук, тази апликация най-успешно интегрира изкуствен интелект за подобряване на изображения, както и за генерирането на такива. Сега няма да сканираме отново снимка, директно ще използваме от тези, които сме сканирали с другите приложения. Тук на ключето натискаме и си отваряме от галерията някоя снимка. Искам да видя как ще изглежда някоя, която е по-надраскана, за да използваме една от функциите, които има приложението. Ето това са функциите, които ще ни помогнат за реставрацията на нашите снимки. Първата е Enhance, която ще ни помогне да заостри изображението, да изкара малко детайл в снимката. Втората ще колоризира нашата снимка, той ще добави цвят, което видяхме, че понякога работи, понякога не работи. Третата функция, тази, която е много популярна в момента, анимиране на лице. Ще видим как ще проработи в това приложение, дали ще е по-добро от MyHeritage. Четвъртата функция ще ни помогне да махнем всякакви дръскотини от снимката,
Това е в доста бета вариант, поне според мен на този етап, защото сме го пробвали няколко пъти и резултатите винаги са смесени. И последната функция, това е Smart Edit, който реално автоматично сам ще направи корекциите по снимката. Това също ще го пробвам, за да видим дали ще се справи по-добре от нашия ум всъщност. Ето сега ще видим какво прави първата функция. Това е снимката преди обработка и това е след. Както виждаме, лицата са доста по-ясни. Имаме доста по-голям детайл в снимката и се справя доста добре, бих казал аз. За да премахнем дръзкотени в изображението, може да използваме функцията в PixelUp, която е D-Scratch, която сега вижте като зумна колко дръзкотени има самото изображение. Аз вече заредих функцията и ще ви покажа как изглежда снимката преди и след. Както виждате, малко се пообърка и премахна дори снега, а като зумнем, всъщност виждаме, че не е премахнало една голяма дръзкотина тук. Все пак бих казал, че се справя сравнително добре, защото премахна голяма част от големите дръзкотини, даже ето тук в дясно може да видим, че запълни даже една от дупките почти, само че са едно бяло петно. Както виждате, приложението не разпознава всяко едно нараняване по снимката. Ето тук се справи сравнително добре и е премахнал тези паразитни елементи, но ако слайпнем още малко наляво, виждаме, че тези елементи още станали тук, просто ги е замъглило леко. И най-големият проблем в момента всъщност е снега, който е помислил за дръзкотини, а той си е част от планината. Ако не сте доволни от резултата, няма да помогне зареждането на същата снимка многократно в приложението. При преработването на вече коригирана снимка, по-скоро ще получите неясно и замъклено копие. Сега ще видим друга функция в PixelUp и това е колоризирането на изображението. Както видяхме, на някои програми се получава по-добре от други. Да видим в PixelUp как се получава този ефект. Ето го резултат от следващата функция, която е колоризиране на изображението. Сега ще видим как се е справило това приложение с тази функция. Ако трябва да съм напълно честен, според мен то се справи най-добре от всички. Ако приближим, можем да видим, че дрехите им са в един цвят, тревата си е зелена. Бих казал, изглежда най-реалистично всичките приложения, които разгледахме до сега. Заради зареждането обаче на няколко функции в едно, виждаме, че по едната не изглежда като по една, по-скоро като небе. Тоест, моят съвет е да внимавате с количеството функции, които използвате, защото ако преклете с тях, накрая да, ще виждаме хора, но няма да виждаме нищо от пейзажа. Да предположим, че старите ви снимки са сканирани, обработени и запазени в хранилище. И се чудите как да организирате всички готови албуми. Следващото приложение дава удобно решение за сортирането на снимките във вашата галерия по ефективен начин. С него бързо ще намирате всичко, което търсите. Следващото приложение, което ще разгледаме е Slidebox, което ни помага за сортиране на нашите файлове в албум. Аз в момента съм си направил един албум, който съм кръстил албум и ще ви покажа как реално може да добавяме снимки в него и защо това е полезно. Аз лично винаги съветвам мои приятели и колеги да си подрежат много добре нещата, защото не трябва да случва това, което случва с картините ни снимки, да се губят, да се късат и да изчезват. По-добре е да си ги сортираме, да си ги подредим в папки, да знаем коя снимка кога е направена, с кого е направена и даже и къде е направена. Така че съветвам ви да си имате едно такова приложение, без значение дали ще бъде точно това. На мен просто ми харесва интерфейс, защото е удобен и със сигурност е много по-лесно менажирането на толкова много снимки, защото със сигурност, след като запознате с тези приложения, ще сканирате цели дни и нощи. Ето сега примерно, приложението се казва Slidebox, така че ще трябва да движим снимките по този начин и когато ни хареса една снимка, ние може да се добавим директно в албума. Аз тази много харесвам, заради това ще се добавя директно в албум. Тази вече не ми хареса толкова много, но пък тази също ще добавя в албум. И накрая, като го отворя, виждам реално тези 5 снимки, които аз съм си харесал и мога да си кръста по друг начин, за да знам кога са направени, къде са направени и защо, например, са направени. Ако не искате да си правите отделен албум, а просто искате да си запазите най-любимите снимки от дадена фотосесия, например, можете просто ето така да добавите снимката в любими. Това е интересна функция, спестява време поне според мен и ако примерно снимката са ви коренно различни, не може да ги обвините в един албум, просто може да ги сложите в любими и така ще са най-хубавите снимки според вас в дадения албум. Можете да изтриете една снимка от всички албуми, в които фигурира, само като я провлачите нагоре.
Ако обаче е запазена в любими, Slidebox няма да ви позволи да я премахнете по този начин. Другото, което сега ще ви покажа, е, че в това приложение албумите се делят на два типа – организирани и неорганизирани. Организирани са тези, които сме си направили вътрешно в приложенията и сме си ги подредили, а неорганизирани, както може да предположите, с файловете във вашата галерия. Моите лично никога не са организирани, затова си стеглих това приложение и почнах да си ги подрежда малко повече по папки, защото в един момент осъзнах, че примерно ми трябва някаква важна информация, важна снимка, която не мога да намеря, защото съм я поставил в някаква папка, която дори не знам как се казва. Така че моят съвет е винаги да си имате едно такова приложение или ако искате, може дори вътрешно във вашата галерия да си правите по-добра организация на снимките. По-добро съхранение, лесно споделяне и удобна организация на албумите. Това са само част от предимствата, след като дигитализирате старите си снимки. Вече можете да го направите бързо и без големи усилия. Затова не чакайте, а използвайте лятото да вдъхнете живот на своите любими фотографии от детството. Това беше всичко за днес. Ще откриете още полезни съвети от Натисния в едно в YouTube.